Здравейте, аз съм Ана Мария Дакева от 12-ти В клас. Днеска се дипломираме целият Випуск 2011. Много сме развълнувани всички, много ни е приятно, много ни е щастливо. Малко ни е тъжно. От тук нататък... Какво предстои? Чакаме си резултатите от IB изпитите. Аз съм прията вече в единия университет, само с резултатите от... Кой университет? Дъръм. Специалност? Специалност само маркетинг. В Екзетър съм приета маркетинг с менеджмент, за който чакам IB резултатите. Надявам се там също да ме приемат. Не знам, много ми е едно такова развълнувано и много приятно. Какви качества разви в гимназията през тези 5 години? Най-важното нещо е да се науча на самодисциплина, на контрол върху себе си. Това да общувам с хора от всякакви възрасти, всякакви култури, всякакви семейства и така нататък. Другото нещо, което е страхотни приятелства, наистина приятелства, които според мен ще останат за цял живот, тъй като с голяма част от учениците ми отиваме в един и същи град общо взето. Какво би казала на учителите? На учителите бих им казала, че са страхотни, че са най-уникалните, че ужасно много ще ми липсват, че ще се връщаме възможно най-често обратно в училище. Защо? Защото по-голямата част от тях са млади и сме създали едни много близки, не само приятелски отношения, нали, за работа и така нататък. И винаги може да се допиташ за тях до какъвто и да било съвет, независимо дали става въпрос за училище, университет, дори за някакъв личен въпрос, просто остават приятелства. Какво е твоето послание за по-малките? Моето послание за по-малките е да се научат наистина на дисциплина, да се научат, че сами трябва да се борят за успехите си, не на някой да им поднася нещата на готово, защото е много по-трудно така. Да се научат, че хората, които са тук, могат да им останат приятели за цял живот, наистина за цял живот. Да се научат да уважават родителите си и учителите си, защото това са хората, които трябва да следват техния пример, техните знания, да не повтарят грешките им. И най-важното е да се забавляват, защото все пак все още сме млади и живота е пред нас.